Свенци и цветя, членовете и симпатизантите на Национален фронт за спасение на България в Исперих почетоха паметта и подвига на българските герои, осъществили преди 134 години първата крачка от реализирането на следосвобожденския ни национален идеал – обединението на Княжество България и Източна Румелия. 6 септември е една изключително важна дата. Не се навършват 134 години от съединението на Княжество България с Източна Румелия. И за това се вълнува много. Все пак съм българка и ме вълнува. Продължение на 7 години българите от двете страни на така условна граница, според мен, са направили всичко възможно за съединението си и са го постигнали. Без чужда помощ, за което ние само може да благодарим на нашите предци. На 6 септември преди 134 години, изкуствено създадената от великите сили, за да отслаби младата българска държава, населената с българско население Източна Румелия отхвърля върховенството на султана и се присъединява към своята родина, Княжество България. Един мирен акт на съпротива, защитен с кръвта и щиковете на младата българска армия.